И така, твой ден продължава. Вчера си говорихме заедно с шефа на Българския лекарски съюз за този улеснен достъп, който бихме имали до електронното си здравно досие. Предложението е на министърът професор Хинков, здравният министър, през една наредба, проектна наредба за Националната здравно-информационна система, която е публикувана за обществено обсъждане. Съсловието обаче има своите опасения и притеснения за сигурността на данните, които засягат, разбира се, това са данни на нас, потенциалните пациенти, които евентуално могат да станат достояние на злонамерени действия. И оттам заговорихме за киберсигурността, като той сподели и своя информация за това, че вече има болници, случаи на болници, в които е имало хакерска атака, която е достигнала до данните на пациентите и процесът е преминал в едно изнудване, за да се възвърнат тези криптирани от хакера данни. Но нека да чуем какво точно сподели доктор Маджаров в нашия ефир и влизаме в разговор в студиото и с киберексперти, с представител на съсловието на болниците. Но със сигурност има между 2-3 до 5 болници, за които научихме, че в последните месеци нещо бяха тотално сринати, блокирани софтуерните им системи с криптиране на данните им, с рекетиране за заплащане, за да бъдат отключени и така нататък. Теч на данни в случая касае ли се за нещо? По-скоро става въпрос за криптиране с оглед изнудване за пари. Да получават пари, за да си възстановят базата данни. Но е добре да си говорим по тези теми с специалистите по сигурността. И така, адвокат Свилена Димитрова е тук при мен, председател на Българската болнична асоциация. Здравейте и добре дошли. А на пряката ни линия е Ростислав Петров, председател на Българската асоциация за сертифицираните етични, подчертавам, хакери. Здравейте и на вас, господин Петров. Здравейте. Първо ще се обърна към дамата, не само защото е дама и е в студиото, но и защото ми се иска да започнем с болниците. Имате ли вие информация за конкретика, брой, болнични заведения? Изобщо във вашата организация има ли уязвени вече болнични заведения? Този въпрос е изключително щекотлив, защото изтичането на такъв тип данни е от голяма степен на значение както за субектите, които са длъжни да ги съхраняват, така и за лицата, чието данни са изтекли. За щастие към този момент няма членове на Българската болнична асоциация, които са били обект на такава атака, но всъщност това, което е по-важно ние да оценим и това, което видяхме по думите на доктор Маджаров вчера, е, че има лечебни заведения, които са били обект на такава атака, т.е. кои са те, това е без значение, защото това е един достатъчен сигнал, че имаме някаква степен на уязвимост. И от друга страна имаме някакво голямо събитие, което се случи преди 2 дни буквално в Румъния, което пък ни показа, че съседна на нас държава, която може да имаме някаква степен на измеримост в нивото, до което сме достигнали, предполагам, като електронизация и система в здравеопазването, е била буквално срината. Тоест, според мен тези събития идват съвсем на време, тъй като сме вече в края на първата четвърт на 2024, а това е годината, в която се очаква да се развият изключително важни събития в сектор киберсигурност, които засягат здравеопазването пряко. Добре, господин Петров, с вас да влезем в конкретиката на това действие. Какво означава да се криптират данни, след което се провежда изнудване за възвръщане на тези данни на съответното болнично заведение? Доколко тези хора, злонамерени, добивайки тази информация, могат реално в действителност да я ползват? Тук ще продължа на дамата. Изречението, което че колкото повече се дигитализираме, както знаеме, толкова повече неизбежни стават и тези атаки. И това е една такава атака, която порази изключително много системи в цял свят. Спомняме си 2017 година WannaCry криптовируса, който покуси стотици хиляди компютри на банки. И тук ще кажа, че имаше едно кратко затишие
нали, от страна на нападателите от този вирус. Но напоследък наблюдаваме една такава тенденция за зачестяване на тези атаки и мога да кажа, всъщност трябва да кажа, че трябва да сме изключително бдителни, за да не станем жертва на този тип атака. Всъщност обаче, ако трябва да влезем по същество във въпроса, Ransom криптовируса всъщност е зловреден софтуер, който отвлича вашите данни, нали, в кавички го казвам. В случая нападателят криптира данните на жертвата и изисква плащане, като в замяна жертвата се очаква да получи ключ за декриптиране. И тук вече, нали, аз ще призова, нали, хората, които са станали обект на подобен тип атака, да не плащат, защото първо това не е нотариална сделка и няма кой да ви гарантира връщането на този ключ и отключването на вашите данни. И второ, че по този начин продължаваме да спонсорираме киберпрестъпния свят и да могат тези престъпници да продължават да са креативни в тази сфера. Те до каква степен, криптирайки данните, на практика могат да ги ползват? Всъщност тези данни не могат да бъдат използвани от лицето, т.е. не могат да бъдат използвани и от вас. Това не е пряка форма на кражба на данни, просто вашите данни остават заключени. Това е много важно, между другото. Това е много важно уточнение. Да, не могат да бъдат ползвани нито от вас, нито от тях. Всъщност, тук искам да кажа как можем да разпознаеме такава атака всъщност и заразяването. Очевидно е, когато едно устройство е заразено с Ransom криптовирус, всъщност тъй като файловете са променили имената си и са придобили странен вид с странно изглеждащи разширения и съответно ние нямаме достъп до тях, т.е. те не се отварят. Като натиснеме върху тях, те не могат да бъдат отворени. Това по този начин изглежда криптирането, нали, накратко. А проникването как се случва? Пак ли по познатите начини? Линкове, някакви приложения? Как? Прикачени файлове? Точно така. Всъщност трябва да внимаваме за най-различни такива прикачени файлове, които съответно сваляме от интернет, получаваме по имейл, защото хакерите станаха креативни, те не го слагат вече само в програми, които са с разширение e.exe накрая, те го слагат вече и в PDF и в Word файлове. Изглежда си истинско. Абсолютно се изглежда едно към едно като реален документ, но когато документът или самият файл бъде стартиран, отзад в бекграунд процес се активира криптовируса, който започва да действа веднага. Има и такива, нали, които са с времеви условия, може примерно след 10 дена. На базата на време се активират. Да. Връщам се в студиото при адвокат Димитрова. Като председател на болничната асоциация, мислите ли в посока и на този улеснен достъп до електронното здравно досие? Българския лекарски съюз изрази позиция доста така не особено позитивна, така да я нарека. Вие какво мислите? Обсъждате ли този въпрос? Това е една наредба, проекто-наредба. Това е проект. Българската болнична асоциация ще даде своето становище по нея в рамките на общественото обсъждане. Истината е, че каквито и да са конкретните ни съображения в момента за резервираност, аз считам, че има основания за такива, в дългосрочен план ние не можем да избягаме от електронизацията. Тоест, напротив, тя ще бъде нещо, което способства за нашия растеж, за правилното разпределяне на ресурсите, за намаляването. Да е по-бързо, по-лесно. Именно, да е по-бързо, да е по-качествено, да е по-лесно контролируемо, което също е важно за качеството на здравеопазването. Така че дългосрочно това как ще реагираме по този въпрос не е толкова важно, но всъщност това, което от асоциацията най-много ни вълнува е каква ще бъде политиката, която България ще вземе по повод на въвеждането на мерките за киберсигурност, защото както имахме възможност в края на миналата година на едно събитие да обърнем внимание, се касае за редица мерки, които трябва да бъдат взети от лечебните заведения, за да могат те да достигнат до тези нива на киберсигурност, които се очаква от нас като
пазители на този вид чувствителни данни. И защо казвам, че е важно какво правителството ще вземе като мерки и като политика? Защото лечебните заведения, тази тема не искам да отварям, но ще отворя като скоба, са достатъчно притиснати финансово от това до каква степен пътеките отговарят наистина на действителните им разходи, за да могат да отделят ресурс отделно от всичките си други разходи, текущи, които всички знаем в какво състояние са болниците, за да инвестират в киберсигурност. Тоест, тук трябва да има за мен и то своевременно още сега, а не когато през ноември ние сме притиснати от крайните срокове, една целенасочена държавна политика за киберсигурността. Аз вярвам, че Румъния ще ни дадат много добър пример, защото след тази атака те ще бъдат длъжни да реагират, то е неизбежно. И се надявам, наистина и това е един призив институциите много бързо да се задействат, за да не стане така, че ние да сме последните, както винаги по всички въпроси. Отиваме към финала на нашия разговор. Затова, господин Петров, дайте ни препоръки, дайте може би оценка за това, което се планира в тази проектонаредба. Не знам дали сте се запознал, но с QR код предлага здравният министър хората, гражданите да имат лесен достъп до електронното си досие. Това да се случва с едно приложение и здраве. Сдвояване ще става чрез изтегляне на QR код, който се сканира в мобилното устройство. Другия вариант е с електронен подпис, обаче се оказва, че под 10% от гражданите на практика разполагат с този електронен подпис. И все така стои опасението от съсловията, че сигурността на данните ни и по-скоро достъпа до данните ни ще бъде не особено контролиран по този начин. Тук бих се съгласил до някъде, защото това, което е изброено, е от гледна точка на проникване в системата, но пак остава на дневен ред защитата от криптовируси. Като цяло изобщо, както знаем, трябва да се обърне внимание, изключително внимание на киберсигурността като цяло изобщо в цялата държава, не само в определени сектори, защото както знаем, откакто се обърне каруцата, пътища има много. Въпросът е, че този път поне да се качим на влака малко по-рано, да не го изпуснем, за да няма такива подобни ексцесии, както сървърите на НАП, сървърите на ЦИК по време на избори, НАП, криптовируси, както сега болниците и така нататък. Само искам да добавя относно криптовируса, имаме една 100% защита от него. По принцип знаем, че в дигиталното пространство няма 100% защита, но тук единствената 100% сигурност срещу криптовируса всъщност е да си направите бекъп, резервни копия на абсолютно всички данни и те да бъдат апдейтвани регулярно. Това гарантира, че каквото и да стане с данните ви, вие ги имате на носител, който е чист носител, прибран, да кажем, в един шкаф, който не е свързан с интернет и изобщо няма никакъв достъп до него друг дигитален. И когато се случи тази атака, криптират се файловете, форматира се новия хард диск, сменя се и се копират данните отново от този офлайн бекъп, което гарантира напълно съответно защитата от този криптовирус. Благодаря ви, господин Петров, за този разговор. Ростислав Петров, председател на Българската асоциация за сертифицирани етични хакери. Завършваме с вас, адвокат Димитрова. Какви са вашите финални думи и всъщност, освен че предстои вашата позиция конкретно по приложението и този улеснен достъп до електронното ни здравно досие, трябва ли да се мисли в посока за подкрепа от държавата, именно от киберексперти, такива, които ще работят с болниците, ще помагат на техните хора, които поддържат компютри и изобщо тази база данни, които не са толкова тесни специалисти, най-вероятно, ако погледнем цялата страна в сферата на киберсигурността? Категорично считам, че... Някакви обучения, знам ли, разсъждавам просто в момента на глас. Напълно сте права. Категорично считам, че държавата трябва да има активна позиция и също така да поеме финансово отговорността за тази киберсигурност, която търсим, защото в крайна сметка киберпрестъпленията са част от престъпленията, които са грижа и задължение на държавата да бъдат обхванати от нейната система за сигурност. Ако тя не е в състояние да го направи и частните субекти, всяко едно предприятие, било то банка, болница или телевизия, трябва само да направи нещо по този въпрос, то в сектор като здравеопазването това вече
се повдига с изключително висока степен, защото тук говорим за сектор, който има изключително важно значение за националната сигурност и за сигурността на данните на пациентите, така че ние лично ще бъдем инициатори на такава среща с най-вероятно с Здравна комисия, за да можем да обсъдим стъпките. Пак казвам, събитията от последните дни и в България, и съседната ни държава Румъния показват, че е време да се задействаме и ББА ще реагира в тази посока. Благодаря за тази възможност. Благодаря ви. Адвокат Свилена Димитрова, председател на Българската болнична асоциация, в студиото на Твоя ден. Разбира се, продължаваме да следим този въпрос, уважаеми зрители. Той ще търпи своето развитие, вероятно и по отношение на конкретната наредба за този улеснен достъп до електронното ни здравно досие също ще се заговори в някакъв момент и в пленарната зала от народните представители. Останете с нас.